Вълната, вълната! Вълната, пизда, вълната, Дай се писа. Тук те раче. Вълната. И всички сега вълната. Вълната, вълната! Вълната, вълната! Уригна се! Всеки с неговите малки радости. Я вълна, я лай, я отигване. Вълнение. Бъко, вълната, вълната! Мисля, че очаква с нетърпение да пролази и да проходи, за да стане истински приятел. Докато е по-бавно, ще е приятел и на Бъко.